Здравейте и добре дошли на мой YouTube канал. Казвам се Лалияна за тези, които са за първи път. Или независимо дали сте за първи път, все така се казвам. Това ми е името. И всъщност в това кратко видео искам да споделя какви новини има около мене, какво ново се случва около мене. На 31-ви си минах скенера, новия скенер. И за щастие резултатите се оказаха много добри. За щастие всъщност. Какво значи за щастие? Аз си направих така, че резултатите ми да са добри. С мислене, действие и вярване и така нататък. Ако искате да разберете повече за това какво правих миналата година, докато имах проблеми, здравословния ми проблем, сериозния ми здравословен проблем, може да гледате предишните видеа, тези от миналата година. Там даже имам две видеа, където говоря за духовните и за хранителните варианти, които съм пробвала. И да, като цяло се чувствам добре в момента с това побъркано време. Миналата седмица беше 40+, днес е 20 градуса и е просто да, много интересно. Малко синузит ми се обостри след изследването, но аз си мисля, че то е така, защото беше много студено там. Да, една препоръка, ако ви се налага да ходите по такива места, имам предвид PET скенер, най-вече PET скенер, защото там първо си отделете поне едно 3-4 часа, поне. По-добре да определите повече, то да е по-кратко. Поне едно 3-4 часа. И другото, не се лъжете от горещото време навън. Аз, подлъган от горещото време, забравих, че там на място е много студено и не си бях сложила чорапи, не си бях взела чорапи с мене и съответно много сериозно настинах. Така че, понеже по принцип процедурата е, влизаш, слагат ти абукат, взимат ти кръв заради кръвната захар и чакаш. И като те повикат, влизаш в едно боксче и там ти слагат какво трябва да ти сложат, това, което прави изследването всъщност. И след това седиш и чакаш 40, 50 минути, 60 минути, зависи колко хора има преди тебе. Влизаш, седиш още около 40 минути. Не, 20-30 минути седиш на самия скенер, докато правят изследването. И аз до такава степен бях замръзнала, че добре, че поне си носих един шал, та се бях наметнала с шала. Шала, разбирай, от тия тип парео, дето на плажа се завиваш с тях, да си скриеш банския. Та, да, поне раменете ми бяха наметнати, обаче излезнах навън и въпреки, че беше ужасна жега, ми трябваха може би около 10 минути да мога да усета, че е топло. Така че не се подлъгвайте от времето, ако ви се налага дори в жега да бъде, носете си чорапки, жилетчица и нещо там, което да ви държи. Защото като е студено навън, като е при зимата, да речем, или пък е такова като в момента, да, между другото, днес е 10 август и четох в новините, че на Мусала е валял сняг. Нали, само като сравнение. Така че дори да е горещо, носете си нещо, с което да се завиете, да се облечете. Защото когато е студено, ние си знаем, че е студено и просто ходим облечени. Да. Това е моята препоръка. Ако ви се налага да ходите по подобно места, да ви се случват такива неща, задължително топли дрешки. Какво да кажа друго? Животът ми върви добре като цяло, освен като изключвам това, че в момента съм болничен, защото така се случи. Много лошо ми се обостри синузита и се наложи да си взема болничен. Иначе живота си върви. Гледам колкото мога да се наслаждавам. И да, вече може да видите дивотията. Бях такава като тинейджър.
когато ме приеха първия път в болницата, жените там ми казаха, че с химия косата са къдри. Аз и без това си имам чуплива коса. Така че... Добре, толкова от мене. Благодаря, че бяхме заедно и до другия път. Чао, чао!